Идва един силен поздрав от Петя за нейния мъж Николай Патрона от Беглеж. За най-големите за Петя и Николай от Беглеж. Те са най-мощните в Плевен караци, най-мощният гол в петица. И като казва Петя, който мразе мъжът ми да му яде кура. Вали гарми на Петря и Николай и пак им върви. За най-мощните в Беглеж и Плевен те са хората. Най-добрите в Плевен и Беглеж, за най-добрите мъж и жена. И Николай като казва, че много ти обича съпругата Петя, тя му е на сърцето. За Петя и Николай Патрона нека тия пусти душмани да гледат Петя и Николай какво са постигнали в живота. Те са номер едно, няма втори като тях. За Петя патронката и Николай тариката. Те са хората в Плевен и Беглеж, Петя и Николай. За Николай тариката и Петя казва, че Николай и е на сърцето, много си го обичка той. И е на сърцето и всяка майка Николай Патрона. Не ражда той е вълк единак, има най-красивата жена. И Петя се казва, тя е номер едно, шефката Петя. Имат си всичко пари, коли, къщи, палати. Всичко сами са постигнали за Николай и Петя. Най-добрите в Плевен и Беглеж, те са си номер едно. И да искате като Николай Патрона не може да сте, защото нямате такива смели сърца като сърцето на Николай Патрона. За най-големите И неговата съпруга Петя се казва тя. Много е красива и умна Петя. Петя!